Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16:00 съм наживо в Facebook страницата ми, където обаче ще играем GTA 5 онлайн с вас и по-късно Fortnite. И сега съм сигурен, че ще има много въпроси защо няма да има ролплей и нещо подобно. Ами защото в понеделник правих 8 часов стрим, вчера се получи 9 часа и половина стрима и просто искам малко да си почина, така един ден, пък утре ще си продължим с ролплея, така че ако ви се гледа онлайн състезания, сумота, LTS и после Fortnite, може да дойдете да гледате, линк към стрима долу в описанието. Бум! То не играе. То не знам дали играе, проверявам ги. Бу Крейзи, ще играеш ли? Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аре, бляй жаби, бляй жаби. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Бранжи. Опа! Таляк. Монстър, здравя съм от среща. Падни, бе. Брат, този излезе на 3 метра от рампата, върна се Тимон драйквайки и цака. Изхвърли и цака. Като беше на моята рампа, брат. Не знам кой беше това. Мале, тук какво стана, бе? Зелено? Зелено е монстрето, зелено. Къде си монстъре? На зелено. Къде си ти, е въпрос. И аз. О, оба, не исках те. Здрасти. Дай да... Взехме го. Мале. Чакай, сега ще засиля да избутам някой с буста. Няма да стигна. Така ли трябва да се подръжда всичко? О, трима сме, четирима. Айде, монстре! Дай го на дина. Не! Който дойде, който дойде. Добре, айде, който дойде. То ли добре играеш? Мога, ще помогна. What? Няма ли? Видя ли го? Да! Абе, че нормален ли си, бе? Брат, това беше сивата! Пака Дарт Вейдър, брат, ме хвана и ме избута, брат. Окей, а видяхте какво стана? Това нормално ли е? Оле-ле, майко! Не, вземи буз там! Да му се не види! Чакай, мене по-ме страх да не ме Димън драгна, отколкото... Айде бе, бийте се! Елате! Не мога да ги обърна! Омале, още жаби, още хабибите, май. Прасета сега! А, той падна! Едно в едно с тонката! Монстър, какъв ти е? Чакам буст! Дай буст, бе, игра, бе! Няма да има. Се е... не. Давай, браво е! Удри! Мале! Монстре! Да, когато не снимам. Разбира се, мерси, игра. Монстър е убиец! Вижте го! Когато не снимам, разбира се. Твар мръсна! Е, да, разбира се. Факшън Донг! С най-отвратителната кола сме. Сега ще видите кой ще спечели. На след ти какъв цвят си, между другото. Розов! Киварчула, загивай. Беги, бе! На след ти какъв цвят си, между другото. Айде. Не, бе, розов съм! Давай. Не, падам, не! Обясни ми защо толкова бързо падат самите платформи. Трябва по-бавно да ми падат. Те умря ли? Така. О, той е отзад, е много интересува. Падни, бе! Оу. Еми аз съм до тук. Аз с почивка. Монстър от почивка. Не
виждам кое пада. Пеги! Васе, жив ли си? Да! А, не! Защо е? Защо е? Жив ли си, бе? Иху, мале. На Гиго, брат. О, не. А сега и сега пада и твоята платформа. О, не. Се 3, 2, 1, ето. Айде аз да спече. Айде не. Yes! Yes! Сериозно ли съм втори? Няма да играя. Удри! Даже оцелях до края. Мачкай! Оооо, аз съм... Може аз да съм танк. Аз съм танк! Няма да игра. Бати вързания, бе, брат. А да. На мен ми пусна да съм най-траш нещото на най-траш мора. На къде ще бягате? Някой тръгне наобратно. Откъде знаеш? Аз ви виждам на картата. А, ето, чудес. Ето, линията виждаме, ама. Да, аз, те, виждаш го на картата? Не го виждаш. Добре, айде да сме оставите да спрете на бутате. Ааа, те има, просто ти ме изяде. Опа. Опа. Те има ме изяде тук. Да се уби някой най-накрая. Убих де? Намали им скапаната бройка да мога да точвам. Проблема, айде всички че... наобратно. Проблема е, че бъгват. Мали, тук от пумпа маза. Майко мила, ме ма размяна. Аре, гръмни де! Брат, ти не чу от едно докосване гърмата, ма. Бате, ва се бани се от тук. Няма да игра, чао се. Не! Не! Няма да игра. Ей, бати садера си. Ми да не го беше прав. Е, как да не го направиш? Само ме размята пред те. Не, така няма го направиш. Аз няма ще ти го направя, не се случи. Оп, оп. Аре, гръмни. Добре, умря. Тоя скадито ще го боцна само. Кой е затворен? Садера. Това стана, чекай малко. Охо, гледай тука! Я гледай. Коце! Как ти върза, бе? Чай, боката да убием. Аре, бе, брат, как си толкова бърз? Брат, това не му потегли, бе. Охо, дидака. Смляхме ли го? Той си включи буст. Наче ме изкара, браво! Така ли бе? Ооо, чакай. Брат, направо ми писна от някакви. 12 човека. Васико, прави чисто станг бе, бати на небе. Буствам. Ела, хромо, хромо. What? Брат, той е толкова нисък, че не мога да го убия, бе! Добре, умря. Трябва да е бом, пример, за едущия мод. Е, колко му да се общо между това? Фали, два рунда. Ти карат зад мен. Не, бе, не е рунда, мода. Ей, зад мен ли ще карате, бе? Ей. Абе ти. Никога зад мене. Бум. И той излетя. Много се зависи колкото искат. Си пускат. 5 човека, една минута. Здравей. 4 човека. Нямам време. Ааа, попустах от тоя. Вързия. И тоя. Ще те настигна. Не, няма смисъл. Обръщаме. Няма да спечели. 3 секунди. Няма, те са много малко са и са... Пръснат. Шаро Фокс е плезнане. Газ. Трима са. Добре, то тук умира. Двама останаха. Този е буст! Не! 9-8. Поне един да ми остане, бе! Може и двамата ги заменя. Не! Нямам.
Их, два му целяха само. Гадове. Аз съм тагер! Няма да играме, ти ще ме таргетнеш, ти ще ме таргетнеш. Е, сега ще ви избия децата на вас. Децата ли ще ми избиеш? О, да. Добре. О, чакай, тук пред мен има килър. Тагер, не килър. Като кажеш килър, се вика за килърчо. Ими, килърчо, да. Това го ударих и не умря! Аз се тръгвам. Вау, рейджни за това. Ти ще го настигнеш някой път и ще го биш и без това си. Е го, Васко. Пак умрем. Бум! Та пак кегла. Аз им умрът на кеглата с таква. Окей, чести. Ако се запусна в кегла, съм абсолютно... Охо! Бобка! Къде? Дай, да. Това не го видях. Не ме троли, брат. Не ме троли, брат. Това ти минава, ако съм че? Приятелю, млад. И да, как газ. Да, извинявай, не искам да те прецакам. Ето ви монстър. Три минути. Жили. Денка, съжалявам много. Виждаш ли една пеперуда в право? Ей, брат! Василе, ти ли падна? А, не, тя е Кюрчо. А, Кюрчо също е тагър. Колко... Оооо! Право върху него! Кефиме как сме като неки овце и всички ходим в една огромна група. Като стадо сте! Точно. И аз съм най-последната овца. Къде е монстъра? Какво свирите, бе? Приятели, къде? Къде? Ще ми свириш ли? Я пак си помисли. Аааа! Няма хизик, че е с гръб. Брат, това си разумя, съм тръгнал, брат. Аз си викам, че ще съм безопасност долу да си обикалям по. Да, ще си да знаеш. Тия скапани коли са толкова широки, не можеш да ги дочиш. То пич се заклещи май. Кюрчо не ми хареса, той май от тагерите, които ме тагерите. Омага, аз мислех това да направя, ма трябва да си скаблю. Напиши в чата, че... Чойтър? Имаме чойтър? Ма, остави го него. Те ще го телепортна. Да. А то, нали, не е позволено да се криш, да? Къде да знам, шум го имам мястото, може и да... Не, те не са мислили, че някога ще може да се забра нещо там. Стой са. Ааа, браво. Нашия се беше засилил идеално. Васили, ти може да играеш. Чакай, бе! Не видях, имаме минути 25-7 човека. 6 реално. Аз умрях, аз паднах долу да си обикалям и изведнъж Кюрчо, брат, пред мене. Някакъв го доведе до мен. Брат, това що не завива, бе, тежкотоварен слон. Аз си мислях, че няма никой да се занимава с мене. Еми шанс по... Фъзи! Фъзи е мъртъв. Не бе, Васе, защо скочи толкова на... Скочи си бавно, ти ще го настигнеш, когато ти е по-бърза. Не може да се измъкне, ако е в такава ситуация. Мога ти да наистина не се измъкне. Ти го удари. Да, удари го! Айде удари го по-хубай. А този скочи, ого, излизай фрикил. Бум! Много ми хареса как само на Васи обаче му дават да е убиец в модовете. На него му дават джигърнаут, на него му дават тагер, долу падна. Перфектно. Ама айде, слезо, обикали долу в центъра. Обикали долу в центъра, ще паднат. Паднах. Падна. Гони. Не! Защото не го виждам! Ма забави, ти си бе, не бързай да ги хванеш, ти си много по-бързо плаваш. Много по-бързо. Един човек е. Да, по-бързано не мога да завива тая кола. Изобщо. Тя не е маневрична. Маневрична е, бе. Маневрена, не маневрична. Маневрена. То спечели, честито. То спечели. Добре, си познавам. А, да, видя, си. Е, не знаех, че на тука ще дойде. Пак ли един, бе? Винаги един остава, бе, брат. Айде. Тук един не играе. Той просто ще умре. Двама сини замряха. Аз е битъла. Точно е с такава кола, бе. Чакай, приятелю. А така, бускайте се взаимно. Радвате ме. Кара, бе!
ти. Ай, котото замина. Хвърли боба. Добре, този рунт е наш. Мале, че не е лак, ле. Въсе май наистина компа ще гърми. Не, то не е лак, то сървъра да синква просто. То се завъртя. Его денката. Пич, чакай на припът. Еди бе. Леле, какво стана бе? Колата ми на бавен кадър се обръща, брат. Съжрам, не те видях. Нямаш и как да знам да е. Ай, минавай. Като толкова мога да караш. Сега сте наблюдавам в момента. Добре, гледай. Гледам как помръщва. Няма да го бъсна, що са... Идва един тон, като идва за... Оп! Мале, идва ли? Се той се хвърли да сам. Охо! Охо! Браво, браво, браво. Сега имаме двама от зелени. Страхотно. Трима червени... шо го казах? Двама червени. Двама на двама на двама са. А, така, жълтия. Кой по жълтия, Васе? Не по зеления. Какво ме направи този? Ало, айде! Емперер, защо ме направи тебе с задница, не обясни. Няма да печелиш. Кой е успешно? Колко са? Един зелен и един жълт. Приятели, сладур... сладурчица... Те гонят зеления, Васе, ти си... Едняк умря. Ти си по самута. Айде, едно в един жълт замина. Едно в едно си, Васе. С зелен. Аре, кой е зеления? Някакъв ради или като... А. Сте умираш. Айде, зелен. Хората в чата са за мен. А, не. Ура, не бъдете за него, бе. Дайте малко подкрепа и на ради, буркия. Човек се мъчи за вас, ви... Аз опитвам да го настигна, ама... От нашия отбор ти пишат Just Die. Няма да се откажа. Аре бе, няма ли да се провалиш някъде? Това няма ли да гърми, бе? Ну да, ето те, няма ти ще пише, брат. Пише, брат, ти е. Айде! Удри! Победа! А така! Вау! Днес доста пъти бях убиец, направихме и доста победи, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!